Хора, аз съм Криско. Преди 1 час станах и повече, даже часа е 7:10 и вече съм влякан, косата ми е мокра, сигурно се речат някакви точки отгоре, не знам точно за какви говоря. След малко отивам на екскурзия, ето го сака. Това е сакът, с който ще ходя на еднодневна екскурзия с приятели и целия клас всъщност. И ще заснемам много клипове, в които просто заснемам преживяването. Очевидно, че ще е готино, но ако е така, ви пожелавам и на вас. Още не съм тръгнал и още не мога да повярвам, защото ще ходя. И затова съм спокоен. След малко ще се включа. На сега явно. Времето вън е много хубаво. Ладничко е малко, ама после се стопля прекалено много. Път ще е много дълъг, тъй като първата ни дестинация май ще е Казанлък. А след това е Шипка, защото мисля, че аз съм ходил в Казанлък. Мисля, че след това видях паметника някъде горе. Не, че съм ходил, аз затова ще ходя. Опитвам се да кажа, че първо сме в Казанлък, после отиваме да изкачваме 900-те стъпала. Не ви пожелавам да го изкачвате, защото е гадно, очевидно е. Аз се заморявам още на 10 стълби, да не говорим за 900 стълби. И после ще посетим Габрово, Етъра. И след това ще отидем в Трявна, където ще преспим и на другия ден вече тръгваме от 5 часа и също ще се включа, когато вече отиваме на път. Мамо, дърпи се тук, опитвам за да хвана сака. Е доста тежък, да ви кажа само. Вижте този товар. Мисля, че тук има 2 надгробни плочи, може да са 3, защото това е доста тежко. А го опитате вие, работата ви ще се счупи. И ще се включа, когато дойда от колата. Може би ето на това нещо съм подложен. Ето на това съм подложен, приятели. На този товар. Няма значение. Ще се включа, когато вече съм в колата. Здравейте, вече съм по път в колата. Още не съм много близо до паркинга, но ще стигна рано или късно. Да, пак казвам, в момента ще ходя на екскурзия. Да, изпратиха ми една снимка тук. Няма да обръщам внимание, той също. Знам, че също ще ида на екскурзия, да ви изпрати снимка. Сега трябва да ходя до магазина пак, това че може за малко да се забави.